И здравейте отново, приятели! Днеска почваме нова арена, трета подред, понеже отдавна не сме играли. И какви имаме герои? Шаман, Warlock, Priest. Да видим какви квестове имаме. Шаман, Druid Hunter, Minions. Добре. Оф, не тук, бе. Така. Да видим само какви... Значи Шаман, Warlock и Priest. Шамана ми е 38, Warlock ми е 46, Priest ми е 53. Не, Priest няма да играем. Последната арена играхме Priest, сега ще играем или Шаман или Warlock. С кое да играя? Имам Шаман квест. Вземам Шамана. Така. Първа карта, много добра. Гадгезан, Акционер. Акшенер. Аукшенер. Гадгезан, Аукшенер. Така. Втора карта, Берсеркър. Трета карта... Брадвичка. Форт Лайтинг. Силна карта за арена. Легендари карта. Малигос. Барон Гедон и Лидън Сторм Рейдж. Доста труден избор. Мисля, че от тези Барон Гедон е най-добрия. Вече имаме едно оръжие. Не ни трябва второ. Три невероятно слаби карти без пантерата. Тя е добра. Чилен Криети без да се замислим. Unbound Elemental е добре. Defender е добре. Reincarnate. Мога да ползвам нещо Reincarnate? Не мога да ползвам. Fan Creeper ще вземем за таунт. Уз винаги е добре. Bloodlust един, знаете. О, голема, голема е много важен. Frostshock, слаба карта. Windfury, Windfury на голема или на нещо друго? Добре. Имам един Windfury с... Ако го комбоним с Rockbiter, ще е много добре. Shattered Sun Cleric, силна карта. Hex. Всеки Hex и Fire Elemental се взема просто. Дай да се замислите. Всеки хекс и Fire Elemental. Lightning Storm, yes, yes, yes. Lightning Bolt. За сега много добър дек. Мисля, че ще бъде много интересно. Още един Unbound Elemental да се взема. Да, ще се взема. Аха. Имам ли какво да ползваме този Brewmaster? Има една карта, на която може да го ползваме. Две карти. Не. Ще вземем в началото, да сме силни. Взема ли още оръжие? Няма да взема. Ще взема Бомбер, Мад Бомбер, една от любимите ми карти. Още лейт гейм, да, ще взема много рубаши. Още един такъв пич, защото е адския. Тази карта е много силна в Шаман дек, понеже винаги имате супер много миньони. Ще вземем този Нерубен за 2 дроп и Feral Spirit. Няма много карт дроу, може да взема тази карта, но просто Feral Spirit-а комбо с останалите... Overworld карти заедно с картата Unbound Elemental просто се получава много добре. Ще се затворя прозореца аз, понеже да не се чуват коли-моли и разни други неща. Стримах вчера аз, доста успешен стрим се получи, беше нещо като тест стрим. Стрим. Така. Събрах 196 човека, бях много доволен, честно да се кажа, като за първи стрим. Който не ми знае Twitch акаунта, долу под това видео в дескрипшена го пише. Следващото видео имам намерение да стримвам Hearthstone малко, понеже в това видео стримвах само единствено Minecraft и League of Legends. Следващото видео мисля да постримвам малко Hearthstone, Binding of Isaac, може и някой нова игра, ако реша да почна. Така че ще е много интересно. Може да ми харесате и Facebook страницата, понеже там всяко едно ново клипче, което кача и кога стримвам, ще бъде обявено и така няма да може да изтървете нито едно клипче. Така. Anyway. Сега да почнем с играта. Имаме доста добър начален старт. Имаме Ooze, който ще играем и ако се наложи този Lightning Bolt ще бъде изигран, после Unbound Elemental и вече се надяваме да... Добре. Сега какво правим ние? Аз лично ще изиграя Coin-а и ще си пусна Unbound Elemental, понеже ако той играе Minion с 3 health, аз искам да го... Нали? Искам да го... Когато го дзъднем, понеже тази магия прави Overload, този печага ще получи 1-1. И е супер. Да се надяваме, че той не може да примахне нашия Unbound Elemental. Ето, перфектно. Просто аз като говоря не приказвам. Имаше една така реплика. Правим дзззт. Пускаме узито. Този мейдж може да се садва още от сега. Всеки един мейдж заслужава да бъде брутално убит, понеже да играеш мейдж в арена трябва да си пуси плеер. Така, няма значение. Може би и аз ще играя меч, ако ми даде, да видим какво ще стане и да направя 0-3 и дали ще я плодна арената, ако направя 0-3. Ще е много забавно, мисля. Така, ще намерим ли бутуш тук. Така, имаме пак 3 мана да играем.
продължаваме с добрите комбота. 4-4, да се надяваме, че няма шип или фаербол, ма да има супер много валюе. Супер много валюе. Тази карта до сега оби две карти. Удари в фейса. Ето, Frostbolt. Добре, всичко е наред. Сега ако... Не, той го убива. Няма проблем. Следващия търн 4 мана. Аркен експожен. Окей. Иска другия рун да убие това Узи, виждам аз. Но не пречи. Играем ето така. Пазим се оръжието, понеже ни е единствено. И трябва да налагаме с него миньони най-вече. А може да сме на бонус. Следващия рун имаме 6 мана. Преди да играем този господин Мат Бомбър, ще играем този господин Горубаш и Берзъркър, понеже невероятно комбо се получава някакъв път. Фърляте го, той фърля 3 бомби на Горубаш и Берзъркъра и сте чудесни. Така, сега ще се самофризна, но няма начин. Този печага трябва да умре. Защото е много неприятен. Другия рун ще направя това, за което казах. Имам да играе този, ако дойде още един с 2 или 3 мана. Ако не, тотемик Колдера ще играе този, понеже и той се нарейджва. Което е супер. На който и да го фърли. Но не, може да фърли 2 на този и няма да е никак приятно. Ще играя бомбера преди този, ще е много рисковано иначе. Но ще видим, той какво ще играе сега, господин Spoonix. Spoon 1X. The Mage. Така, pay attention class. Е, той пусна твърде много миньони, но не пречи. Не пречи, не пречи, така че ще направим ето така. Точно имаме 5 манал. Добре, пак не пречи. Аз съм фризнат. Правим така. Правим така. Правим така. Правим така. И се надяваме да няма спел, с който да убие цялата ни армия. Понеже е много възможно да има флейм страйк. Пусни ли ми флейм страйк, аз от тук нататък съм много саднат. Понеже, нали, днес съм ще съм много саднат. Да се надяваме, че няма флейм страйк. Добре, няма флейм страйк. Продължавам да си играя големите монстри, лар големи и тем подобни. Това убива това, това удръства това. О! Това убива това, изобщо не се замислям. И другия рунд, ще видим какво ще стане на 17 живот съм. Да се надяваме, че нашия бърд за сега е достатъчно силен да се справи с неговите магии. Да видим, най-вероятно има 4 магии в ръката. Ето една магия. Магия имаш ли друга, приятел? Ще посеем днините и пъпешите. И тикюите. Докато реша да си играе магиите, понеже ми е ясен от всякъде. Защо такова това не разбрах? Доста добре за мен. О, йети. Господинът играе йети. Да видим сега колко демич имаме. 8 и 6, 14, 17. Една демич не стига, приятели. Какво ще правим по въпроса? Няма да рискуваме, поради което. Няма да рискуваме, понеже не се заслужава. Дано да няма Frost Bolt. Той ако ще да го играе на този най-вероятно, за да ни удари, така че най-вероятно няма. Ще видим, ще видим. От този рунд зависи неговия живот. Какво ми трябва? Трябват ми тези двата да останат на борда и печелим. Така. Интересни тактики прави господинът. Явно няма отговор за моя борд, така че well played. Съжалявам, приятел, но ще загубиш твоят дуел. Аз следователно ще спечеля. Така. Свърши се. Първата игра, победа. Шаманът Дидоди, така. По-скоро Majesty. Няма значение, трябва да сменя никъм след. Евентуално ще го сменя. Падна ми се, играх една арена самичък преди тази, малко за разнообразие. Падна ми се Рок.
Играх няколко дуела, обаче беше много скучна. Самият дек ми беше много скучен, директно го ретрайтнах и ми даде легендарна карта, даже още не съм я, не съм я дезенчантнал. Сега ще дезенчантнем заедно, когато свърша тази цяла арена. И ще си построя картата на Мейджа, Арчмейджа. Или може би Тириан. Не знам, ще го мисля. Играем срещу друг шаман. На име Бифльор Ду 31. Интересно име. Аз много интересно почвам. Директно ще има. Така. Да видим какво ще играе господинът. Но не забравяйте, че най-силното оръжие на шамана е тотемите. Добре. Няма да си играем бзбзто. Ще играем ето това. Перфектно. Перфектно. Сега ще видим той как ще реагира. Най-вероятно Форт Лайтинг заедно с Лепер Ном и тези двете с хорята. Зависимо с каква карта ще ми дойде, разбира се. Да, Форт Лайтинг с Лепер Ном. Да. Тази карта се пази, понеже е шаман, много е вероятно да има оръжие, много е вероятно да има Думхамър. Аз чупели Думхамър, просто ще съм най-доволният човек на света. И той играе Форт Лайтинг. Общо взето, шаман плей. Well played, приятел. Така. Копи Пастерино. Следващия рунд играе този господин най-вероятно с два Lightning Bolt-а. Ако е пуснал някакъв голям миньон. А, той не може да пусне голям миньон, понеже е 2-4. О, да, това ще го Lightning Bolt-на. Ууу, по двама. Добре. Така, сега искам да сметна един Overlord, следващия съм 6-2-2. Така. Правим ето така, да може другия рунд да си изиграем Йетито. Да се надяваме, че няма лошата карта наречена Хекс. Има ли Хекс? Аз ставам господин Саднат отново. Но, да се надяваме, че няма, разбира се. Бифлиор до 31. Имаш ли Хекс? Кажи ми искрено и лично ти, господине. Няма Хекс. Добре. Има Frost Shock. Което е също неприятно за мен. Но директно се играе Йетито. Бе да се замисля. Имам Хекс. Това ме хилва. Всичко е добре за мен. Да видим какво ще играе. Имам и Lightning Storm, ако ми дойде, помня. Имам за другия рунд Stormwind. Добре, той ще трейдне така. Не е проблем. Мисля, че всичко е окей. Така, този ще умре. Ето е, сега ще ви покажа как. 5 и 1, 6, не мога да смятам. Всичко е наред, ще играем по друг начин просто. И другия рун ще го хекснем. Другия рун ще го хекснем този господин, ако реши да убие това, за да се енрейджне. Той не е енрейджа, ми си дава всеки път, като го ударят 3 атак. Но аз имам отговор за него, затова не го играх. Нека той да търси отговор на моят плей. Той отива директно за фейса. Голям проблем. Понеже аз директно ще хексна този. Ще направя... Няма значение общо за как играе. О, супер! Това мога да го убия. Ще бъде хилнато. Така, но той ще го убие, но не пречи. Хилна ми е мани бързъркъра. Доста неприятно. Беше нарежнаш, беше супер. Втория дуел, приятели, приключи. С победа за нас. Шамана реши, че няма нужда да си губи времето срещу такъв майстор като мен. Това беше шега, аз не съм дори и майстор. Но продължаваме с арена номер 3, драги. Приятели, драги. Аз съм като някой комуняга. Така, любими мои хора, които ме гледате и се забавлявате докато аз играя. Благодаря ви, нали, че ме гледате. Имам Facebook страница, харесе тия. Така, рекламки, едно друго, няма значение. Малфуриум срещу Трол. Storm Rage, господин, аз съм чел книгите, знам кой е той. Малфуриум, за който не знае, той е братът на Илидън.
сега ако кажа голяма глупост, но ще ми се смети, ма той беше точно. Илиден Storm Rage и Малфюрен Storm Rage са двамата господинчовци. И има една жена между тях, една пристреска. Но не се забравих името, как се казаше. Книгата е много интересна, трябва да я прочетете. Общо взето Илиден става лош, понеже е глупи. И го коруптват. Горкия Илиден. А, играем също Фаби. Фаби има интересно име, така че мисля, че спечелим. Coin V ще хапе сигурно най-вероятно. Не иска да хапе, окей. Така, сега. Мисля да си рискувам. Риска беше неоправдан. Но. Какво ще правя сега? Този е много неприятен. Просто ще играя на търн 3 този или този, на търн 4 тези двамата едновременно. Нещо такова ми се върти около главата. Върти ми се около главата, нали? Така, хайде бе, мой, дроид ли си какъв си по-бърчко? Ще срежда тук бакиите. Интересен плей от негова страна. Това ще го напълни за едно живота. Доста неприятно следователно. Ще го убием по този начин. Не може да го оставим този в игра повече. Може би трябваше още преди рунда да го свърша това. Едно от двете ми трябва да мога да убия този пристрес след като го апгрейдна. Лоша работа. Продължаваме с проблемите. Обяваме това. Така. Другия рунд играем тотем отново, един от тези трите, най-вероятно пантерата. Понеже той ще играе сега някой лош миниан, но аз може да играя и хекс в другия рунд. Ще го изясня. Не, няма да играем хекс за този господин. Ще играем ето така да щупим това. И ето това да щупим това. Като цяло, не ми харесва как се развива тази арена. Трета на брой. Но мисля, че ако се напънем, но не твърде много, защото може да станат проблеми. Ако се напънем, да... Ха, чух къде падна камък. Да го спечелим този дел. Така, между другото, скоро ще ме чуете много по-добре. В понеделник или вторник ще ми дойде новия микрофон. Буети, нямам търпение вече, не издържам. В момента е в Белгия, видях в доставката, така пишеше, така че скоро трябва да пристигне. И ще имам боксинг ревю даже. Много искам да се чувам добре, главно заради вас съм си го взел, така че няма значение. Така, сега играем така и така, а другия рунд играем тези двете карти. Връщат ми картите, но мисля, че имам доста силни все още в ръката. Той има 5 карти, аз имам 3. 3 имам, защото нали къде е моят рунд, аз ще изтегля карта, така или иначе. Още един Time Creeper. Охо, супер. Ще изчупя това. Понеже имаме 2 таунта, ще видим той как ще реагира. Другия рунд играе този, той убива, аз играя с том, той оставаш 4, удрам, бой, айде, чао, шаман. Нещо такова ми се върти в главата. Или както казах, около главата. Тегли карта, сечено. Казвам им сечено, да не е карта, която ще му помогне в този плей. Когато аз казвам сечено, принципно, винаги ми вързва. Хайде, дали ще ми върже. Минута мълчание да проверим. Нашия късмет. Не, тази карта, тази изтегля. Хайде, приятел. Добре. Бомбастик. Всичко е бомбастик. Удряме така. 2-2-2. Това. Просто е така го играем. Хм.
И да видим каква е реакцията на него. Най-вероятно ще изяде този и ще убие този. Но каквото такова, ние му вкарахме 8 демидж благодарение на този приятел. Дали ще сети да го изяде? Сети се. Фабито не е глупав или глупава, понеже Фаби може би е и женско име. Ще му кажем well played. И ще да фризне този господин. Да, но аз трейдвам и го убивам директно. Бе да се замисля. Продължаваме да играем. Надявам се да пусне 2 милиона, за да може да играем нашия Fort Lighting. И да няма свайп. Има ли свайп, той най-вероятно ще ни убие този господин. Или някоя магия. Искам да оцелее просто. Играй още на миньон. Yes. Благодаря ти, господине. Който се казваш Фаби или госпожице. Те 4, този убива, удрям горе, удрям този и продължаваме с играта, драги. Драги, тази дума почва да ме дразни, не знам вас дали ме дразни. Мили приятели и наблюдатели, защото може да не сте ми приятели, може да си някой дед ма мрази и да ме дизлайква, само да ми гледа клипуйте, за да ме псува докато играе, нали? Put this apple on your head. Ами, много добре, че го имаш биста, ама well played, приятел. Свърши се за него. Още не се е свършил, излагах. Нямаме намерение да трейдваме ние, понеже ще се родят новите, а не трябва да се раждат. Може да ме победи се още, представете ли се, ако има... Savage Roar. That's painful. Why you do this? Защо не се замислих, че може да се случи това? Просто съм много набутан. Но, какво да направим? Еми, приятели, това ще е края на епизода. Очаквайте епизод много скоро отново, когато ще продължим този арена, може би от други ден. Така че, да, каквото беше, беше, много ме набиха тази последния дуел и малко се саднах. Не, не съм седнал, бе. Всичко е наред. Ще ги биеме. Тази арена отива над 7 победи. Поне 7. Така го виждам аз. Но тази, той ми измъкна победата просто. Измъкна ми победата. Добре, приятели, това беше всичко от мен. Ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!